Давай. И здравейте всички от YouTube, аз съм Евгелин БГ, тук сме Дари Проц. Коста! И днес снимаме една... Съса! Мали към един... Вин Дизел умря. Трябва да спиш. Мри бе! Фак! Презаредо! Апа. То спи да спи. Къде? Идвам с нови 30 патрона да ви цепа! Къде? Отзад е! Вие сте го убили. Аз го отрепах, тук ще... Това е много цели. Стига бе, Туска ме уби бе! Той е един на бъто такова. Ти не видя ли... Марко, Туска го стана 9 HP! Ти не видя ли, че го целих малко? Аре бе, моя на 9 HP, не можеш да го убиеш! Не един уби! То ясно, че ще убие един! Леле, какви нубове! Не мога един път да го целят още да го унищожат. Най-после. Сашо ще умре. Не, няма. Не се знае. Аз кой ранг съм? Направих пак един кил. Мара, аз съм забням много на ЦС. Аз преди... Питайте колко бях добър преди. Да, и аз преди бях много добър. Аз съм забням, аз не съм играл много време. Аз съм снимал един клип на ЦС с Боян. И това е. Де не съм го качил, защото не мога да си измисля интро за ЦС. Може и да го качвам. С това новото ми интро. Абонирайте се за Evil Gaming. Ако искате и за мене. Да, в описанието ще има линк. Фейсбука ми също. Линк на страницата на Фейсбук на... Всъщност аз нямам Фейсбук пейдж. Защото не знам как да си направя. Да. Защото не знам как да си направя. Да, бе. Защото не знам как да си направя. Да бе, Туска ме трепа бе, майка му стара. Добре, то се разката направо с това. Бати малка. Не, че... Да бе, ти ни разкатах само за една врътка, къ ни разкатаха наистина. Не, повече от нас, как не ни разкатах. 6 на 6 ми всъщност. Но сам ти ние имаме някакво афък, къде си чеша мудата. Да, нямаме афъката. Сетите това афъка или той. IP-то може също да го има в описанието. Едва ли ние не играем в този сърце рандом. Стига бе! Знам бе, гледа го бати му. Гледа го ни в тия излиза. Бати бе! Аз се сетих една тъпотия. Знаеш какво се сетих? Какво? Да им минем от сътъто, да им видя колко ще е готино. Няма как! Аре, бие един чистито дома. Има и шанс. Да бе! Няма как да не е хак. Не, че хака ма баго. Не е хака, ма бати якото първо е бати. Да бе, това оръжие не е толкова сяко. Това даже е много тъпо оръжие, къде ползва. Да. Отлака на... Опа! Ето го на сътъто, виждам го. Да! Няма да има шанс да стои МП5. Аз се спестявам и са пари за АВП. Единственото оръжие мога да играем с него АВП. Да. Майко! Нали помниш Флоти като вика? Убием го веднъж на хед на АВП-то. Хакер! Да, аз бех на 12 хп все пак. Само пряс един хед! Он ми се крие от дупката. Само пряс един хед, защото ти умре. И вика, хакер! Ще баннем от сървъра ми. Защото тогава нали беше негов сървъра. Аз съм с... Това оръжие е много добро с чекалене. И то далеч. Познай с кое. Хак! Пръсте! Пръстах бухета! Ей, фак! Да, виделито с бързото към му пръстах хета. Леле, 4. Маля, фамаса е лудо оръжие, ти как. Скаут. Ти знаеш Боян какво ги прави скаута, а? Не мисли, че не знам. Боян е най-добрия. А Флоди вика, че той е най-добрия със скаут. Отбати хака, бе! Да, бе! Те ще ми пръснеш хета, бе, мършо! Ти намеря глави... Бърже ще щупа главичката хакер. Бати хакерите, бе!
Аре сега, какво ще правят без този мършъв хага, а? Бън! Малко съм много тъпа. Какво съм бахти тъпак? Забрал съм оръжието. О, мага за хемпе! Леле, малко забрал съм вече как се избират и оръжия. Да, МП5 буклук на века.